Тя в момента ще го запише. Да, искам да го запишеш. Да, точно това правя. В момента го записвам. Толкова скрипа, дълго скрипа. Какво се случи? Вече сме. Пиничко човече. Те ме на третия ден ги дават. Не трябва да ви вдигнат коня първо при нас на Да, четвъртия етаж. Да, но смисъл не по-рано, мисля, от трети ден. Като ви вдигнат при нас, ще ви го дадем. Да. Предния път спомня, че ми даваха да кърмя, че трети ден се падаше да. Кажи мъничко човече. Как ще се казва? Преслав. Кажете му името. Преслав, че той се го чу. Още като го извадиха. Немечек. Преслав. Да не ви умалят ръцете, така да ви. Да се подритваше толкова много в корема на мама накрая. Така стават палави. Да. Ну, короче, ай, ти да се го снимала.